Какво прави Candela Gentle Lace Pro най-добрият избор за апарат за лазерна епилация? Аз съм Венета Александрова, медицински козметик в Advanced Medical Aesthetic Center. Прецизност. Александритният лазер използва мощен кристал за прецизно насочване към косвените фоликули, което гарантира ефективни и трайни резултати. Комфорт. Усъвършенстваната му система за охлаждане свежда до минимум дискомфорта по време на процедурата, осигурявайки приятно изживяване за вас. Ефективност. Candela Gentle Lace е ефективен дори при по-светли косъмчета, което позволява на клиентите да постигнат желаните резултати в рамките на по-малко посещения. Бързина. Александритният лазер осигурява изключително бързи процедури, което допълнително допринася за вашият комфорт. Заповядайте в Advanced Medical Aesthetic Center за най-висок клас лазерна епилация, извършена от нашите медицински специалисти. Намираме се в град София, квартал Лозенец.